Ну, это видел? Просто, да? Има ли камък? Не. Другия няма камък. Също, защото са wedding rings. Wedding rings. Да. Сега имаш два. А я да видим кое е това. I think it's a necklace. Може би първо трябва да се разкопчее пиленце, така няма да сте. Трябва да му закопчава. А, така. Сега си го слагаш на вратата и отпред го закопчаваш. Завърти си го отпред. А, така. Го закопчай там. Си го отвънка да се вижда. А, така. По принцип, като имаш... Отвътре. Като имаш такова нещо, се държи отвътре. Да, отвътре е по-добре. Не. Добре ти стои. Виж, тати, може да станеш кученце. Ако си направиш носле. Носле и... Fake fur, elastic or ribbon, paper cup, pipe cleaners, headband, you will need glue and paint. To make this. Какво представлява това? Купаница. Добре, но какво представлява това? Пощенска кутия. Happy Halloween. What? Scary faces. And I want mozzarella pizza and peanuts. We already ordered.
Just to make sure. Okay. Thank you. Thank you. Bye. Обаче пак не сложиха лед, Аленци. Всеки път забравяме да им кажем да не ни слагат лед. Сега преминаваме към операция отстраняване на леда с лъжица. Sorry. Oh, does she not want ice? Yeah, I forgot to tell you. Oh, do you want me to get okay, you know, don't worry. Ice, yeah. No, don't worry. Yeah. All right. Само едно остави. Айде да ти оставя. Yay. Ако искаш всичките да ти ги върна. Защо на всяко питие трябва да слагат лед? Ако искаш да ти е студено, разбирам. Except coffee. Вънка е 10 градуса. Днес. Вънка е един кораб. Так му минава. Но малко... На някакво малко фериботче. То винаги идва. Jedi gets it. You know which Jedi I'm talking about. Which Jedi? Oh, the one with the plat. The one... The good Jedi with the plat. Or the bad Jedi. The good Jedi. And then his boy, his son. That's stupid. At least it's good. Enjoy yourself. Сега ти е приятно, няма значение нещо как изглежда, дали ти е дали е глупово на някой. Щом ти прави удоволствие. Се забавлява. Има и теди бер. Къде е, къде е? Мек. Сути извън. Махни ги тия велички, Ане, сложи ги на салфетката там. Те са сложили 100 прибора на тази маса. Не искат да излизат, да? Искат, искат. Тук е stamp here. Please.
магазина, търсихме едно списание. Алито ме заведе тук в едно павилионче. Вика, тати, аз си бях харесал едно списание с кухненски прибори. Да си готви. И го търсихме. Но свършило. И това беше резервният вариант, пощенска кутия. Каза се, че е забавно. Oops, we're ready.